Makeup Revolution, която пристига от чужбина. Доста голям пакет съм си поръчала. Надяваме се нещата вътре да ми харесат. Сега да видим. Много неща. Опа, падна. Много неща опаковани. Сега Ultra Revolution. Ето. Стик. Ultra Strop Stick. С гъбичка. Така. Да видим другите неща. Добре опаковани. Браво, браво. Това трябва да е червилото. Ето цвета. Така. Четка. Много симпатично направена. Джаджата за нанасене на фондюте. Това трябва да е. Матираш крем контур стик. Ето, тъмно. Много хубав. Така, продължаваме нататък. Хайлайтър. Пак под формата на стик. Ето. Къде можем да цапнем? Не знам, вижда ли се? Да, вижда се. Хайлайтър под формата на стик. Охо! Това трябва да го отворим. За първи път си получвам толкова много неща от една фирма на куп. Много приятно, светло, розовко, без да е много наситено. Харесва ми. Така, продължаваме нататък. Комплект четки. Ето, Makeup Revolution. Не знам, видят ли си добре. Така, лосион за ръце. Мирише доста приятно. Да, много приятно мирише. Да. Така, поръчах си шампуан с кератин за обредена коса. Шампуан за обем. Така, още неща варим. Така, това е балсам. Балсам за коса с кератин. Така, това е на Obsession. Това е течен хайлайтър. В цвят шампанско. Не знам, вижда ли си хубаво цвета. Така, спрей за обем. Бада ги малко хаотично, но те са разбъркани така или иначе. Това са червила с
от едната страна черви, от другата страна гланц. Доколкото виждам, гланца е доста бляскав и много приятно изглежда. Така, да видим другата част. Така, не, това трябва да е гланц. Да. С витамин Е. С гъбичка. Четка за нанасене на коректор на фондюте. Така, добре. Охо, ето палитра. Руж. Изглежда много, много симпатична. С леки приливащи цветове. Харесва ми, харесва ми. Много ми харесва. Така, сенки, Obsession. Чили. Упаковката малко зацапана, зацапана. Телесен цвят. Пак на Obsession. Единични сенки. Златист цвят. Още едни сенки. Доста сенки. Още една четка. Поръчал съм две. Някак си по погрешка. Така, и тук имаме още сенки, сенки. Ето. Това е кори. Така. Ето. Тези нещо идват доста светли. Тези са кафеникаво златисти, розови, светло розови, това са кремообразни сребристи сенки. И това е тъмно кафяв контур. Хайлайтър. Много приятен цвят изглежда. Отваряме. Така. Не ми допада кой знае колко. Не е хубав, лъскав цвят. Много, много даже не си и лечи. Има лек цвят, но на пометка на горната част на ръката. Няма блясък. Не знам изобщо дали се вижда. Като цяло това не ми харесва. Трябвало да са палитрите. Оп. Ето. Видим какво падна. Светли контури за лице. Контури. Малко поизцапани, нещо се е разсипало определено. Това е палитра. Така. Палитра. Това също е палитра с ружове. Oh.
руж, контур, хайлайтър и сенки. И апликаторче. И апликаторчето, което падна. Огледалци. И скъсахме кутийката. Така, другите неща. Бронзант. Доста голяма кутия. 15 грама. Много добре. Пудра. Матираща пудра. Светъл цвят. Бронзант. Още един бронзант. Много бронзанти съм поръчала. Отпиваме. Така, тази палитра е има два пъти. Ето, палитра от пушини очи. Глежда. Ето, щетка. Да. Кутийка. Определено. Много хубаво. Камерата ми се мести. Ау, ето кое е омазвал всичките работи. Ето. Щупен. Щупено. Хайлайтъра ми е щупен. И изцапал всички други палитри и продукти. Със съжаление. Парчета, което не е много хубаво. Да, определено е щупен. Беше за подарък, но в този вид не може да иде за подарък. Иначе лъска доста приятно. Така, намахнем нейлоните. О, Big Love. Направена за отваряне тези палитри. Бихла. Ох, много ме язаха и матра. Ето. Оп. С апликатор. Много хубави цветове. Но тъй като повечето неща са за подаръци, няма как съответно да пробвам и да показвам всеки цвят какъв е. Нека после няма да е приятно за никой да получи такъв подарък. Подобна палитра. Малко по-различни цветове. Skin Kiss, Bronze Kiss. Явно съм взела пак бронзант. Сега ще видим. Хайде де. Тук имаме нощче, нощче. Момент да намерим нощчето. Ей, не можем да го намерим. Търсим. Камерата продължава. Което е изнервящо. И аз не... А, ето го. Оху! Аха! Да. Това е кремообразен бронзант. Огледалци. Много хубаво. Много. Да. Ах. Така, отваряме. Хайлайтър. Трябва да е хайлайтър в розов цвят. Сърчицето. Много симпатично. Много. Много. Оп. Спуснахме. Къде да покажем? Ето.
ли се вижда. Много блясък, много лек цвят. Притеснявам се да не е много розова, но определено не е така, но изглежда доста розова. Но е много, много симпатично. Друга палитра сме поръчали. Други цветове. Така. Ето. Виждат ли се? Оружеви. Комплект. Оружеви. Ружове. Палитра от ружове. Много, много симпатични цветове. Обиталци. С кутийка. И последният артикул. Тази огромна, огромна палитра. Голяма идеална, много, много хубава. Много хубава. Ето, не знам дали се вижда. Добре. Така цялата. Много хубава. Мисля, че може да оставя за себе си, въпреки че беше за подарък. Но сега се двума, ако реша да я подра, предполагам и мисля, че много ще се зарадва момичето, на което ще я дам, понеже има всичко, всичко вътре. Ами мисля, че това като цяло беше много, много хубаво, здраво, добре опаковано, с изключение на този хайлайтър, който ще трябва да остане за мен. Просто парчетата падат. Ето, може да видите, цялото е щупено. Надявам се видеото да ви е харесало. Кашонът свърши. Беше доста голям кашон. Но определено тази палитра ми е фаворит. Уникално.